Айде ти си е така. Ти да правиш. Така, дечица, гледайте тук. Жора, малко по-напред. Айде сега, значи ще каже нещо. Деца, днес приключва плувния курс, който е по програма на Министерството на физическото възпитание и спорта. Програмата се казва "Научи се да плуваш", знаете. И нашият спортен клуб, "Нон-стоп" се казва, я провежда за 6-та година. Научи се да плуваме. И тези от вас, които идваха редовно, нали? Се научиха и да плуват. Разбира се, че се научи. Знаете, че спорт е най-доброто средство срещу обездвижването. Това безмислено понякога ви седят пред компютрите и се радваме с госпожа Митрева, че ви откъсваме поне за малко от това. И ще бъдем ли бъдещи слуши? Да, и ако има възможност и другата година пак ще продължим. Сега ще ви раздадем по една грамотичка за това, че участвахте в курса. Ето сега, Мони, заповядай. Ето и госпожата ще... Има ли значение сини, червени, жълти? Аз искам да Ето, Мони, заповядай. Ето, Тони, заповядай. Ще си ги оставите грамотичките на сухо. Сега дайте ги